Здравейте, приятели! Поздрави от Моренцето! Тук е много подходящо да ви покажа едно от дихателните упражнения. То е следното. Вдишваме през лява ностра, като запушваме дясната, задържаме, като запушваме и двете и издишваме през дясна ностра. Повтарям. Вдишваме през лява, задържаме и издишваме през дясна ностра. Повтаря се 6 пъти самото упражнение. Като вдишваме, като броим до 7, задържаме 10 и издишваме на 9. Сега ще ви покажа. Запушваме дясна ностра и издишваме и вдишваме през лява ностра. И броим до 7. Задържаме до 10, като сме запушили леко и двете ностри. 10. И издишваме, като издишваме през дясна ностра, лява и запушена. Повтарям упражнението. Вдишваме през лява ностра. Здравейте! Минават хора на плаж са. Вдишваме през лява ностра. 7. Задържаме 10. Издишваме до 9 през лява. Това го повтаряме 6 пъти. Надявам се, че го разбрахте. Ако има нещо, пишете в коментарите. Хубав ден!